нашата туалетна ето ще пием вода, да видите. Готови сме. Това е най-лошият клип, който съм заснемала преди, ще го кача да знаете. Моля ви, абонирайте се за мен. Знам, че имам само 3 харесвания на трите ми клипа, но не са от мен, аз съм друг. Благодаря ви. Ето, сега ще видим, това са учениците. Мами са. Знам. Момица, знам ги, затова са батковци. Отзад. Така, ние тук сега ще застоим малко. Имаш една пръчка, която се метна от някой. Много си лоша. Така, вие сте с страшни истории, 4-та част. Извинявайте, че не ви казах от сутринта. За 32 сме. Мисля, че ви казах първия клип. Сега ще отидем на там с малки пръсти. Аз, Вили и Севи ще отидеме. Ще сме там пряко от там. Репортерка се правя, знам. Сега ще искаме ли да направим нещо като бомба или пиратка, да го метнем там и после да видим какво ще се случи. И как точно? Ще метнем камък. Ето. Искате ли да влезем по-навътре? Стигнахме на нашата. Ето това си седи там. Това е тръба. Да, тръба е. Но вижте отстрани как е разкъсано. Мръдна нещо. Има черно. Видяхте ли ако това как мръдна? Черно. Извинете.